европейски шампион. Обаче си контузи рамото. Би с нокаут, обаче си контузи рамото и не можа да игра. Ето ги най-тежките. Тук вече масивни. Виктор Василев в синьо, Прайд Перник в червено, Владимир Петров, ММА Хасково. Хасковлията е по-опит от момче. Личимо, да. Той ги няма килограмите. По-тежки е. Перничанина, доста, мисля, че... По-тежки, ама не е толкова опитен. Хасковлията е по-опитен. Така и визуално прилича на чеченец. Да видим масата ли ще победи или така да се каже опита. Изпада в глука защита тук. Много активно начало на Владимир Петров. Тръгна много агресивно. Тейкдаун. Явно е решил бързо да приключва. Тежки момчета. Маунт позицията е много лошо за перничанина. И започва да налага вече, да видим как ще се защити. С тежки удари, да. Приключи ли? Да. Много бързо. Опита тук беше решаващ. Масата явно... Масата тук не изигра голяма роля. Не можа да се възползва. Бързо. При най-тежките Владимир Петров от ММА Хасково триумфира срещу Виктор Василев от Прайд Перник. Но все пак има 2 или 3 финалисти Перник. Това си е добре. Както казваш ти, няма толкова много възможност за спаринги и за такива да срещат силни съперници. Сега, надявам се да се изправи, да няма някой тежък удар. При най-тежки се вика ударите са си... Ето сега предпоследна среща от програмата. Октай Ариф, отново на състезател на Викинг Кингс, срещу Николай Иванов против Горна. Това пък са най-леките, 56 и 700. Тук тези две момчета си имат стара закачка. Да изчакаме се, пак трудничко става. Преди 3 години... Говорим вече за Октай Ариф и за Николай. Да. Преди 3 години Николай взе победа, макар и трудна, над Ариф. И сега... И 3 години помните се това още? Помни се как в нашите среди всичко се помни. От кого си паднал, на кого имаш да връщаш и така.